Госпожо, без да исках пусна грешна буква. Не знам дали можеш да си я коригираш. Ами ще опитам. Пусни друга. Или Да, ще пусна друга. Добре. Чакайте сега, трябва да открия Б. Като? Добре. Б. Така. А сега можете ли да пробвате това с синята ръка за вдигане на ръка? Госпожо, аз не знам къде е. Който е готов, да, Иво вдигна вече ръка. Иво, включи си микрофона. Браво. Иво, кажи на групата как да намери синята ръка, за да вдигне ръка, че е готов. Отидете на трите точки More и ще ви изпише Raise Hand, като я цъкнете, вдигате ръка, като искате да я свалите, цъкате Lower Hand и си я сваляте. Добре. Сваляте ръката. Плами е вдигнала ръка. Имам проблем, госпожо, аз не я намирам. Проблем. Отиди долу, където са ти копчетата и най-вдясно ще имаш едно More и го цъкаш. Петло, трите точки пише More. И там има Raise Hand, който трябва да цъкнеш. След това, като искаш да свалиш ръка, е Lower Hand. Да, и така сваляш ръката. Вдигане на ръка е. Ето, вдигаш, Сваляне lower. Да. Може и при хората колко се също става. Да, и пак става. Хайде, Изключете си пак микрофоните. микрофоните, Иво. Изключете си микрофоните. Така, записвам ви верния отговор в чата на втора задача. Видяхте ли го? Браво. Да. Да, добре. Б. Верен ми е! Верен ми е! И на мен не верен. Готвайте си микрофоните. Те всички си ги пуснах. Добре. Аз ще си спра и камерата. Не си я спирай. Нека да се виждаме. Така, браво. Продължаваме с трета задача. Почвата, гранитът и супата са А. Видове вещества, Б. Сплави, В. Еднородни смеси, Г. Нееднородни смеси. Чакам буквичка в чата. Верният отговор е Г. Четвърта задача. Госпожо, аз отговорих само на Г. Добре, Светло, затвори си, изключи си микрофона. Кой метод ще изберете, за да отделите солта от морската вода? А. Утаяване, Б. Филтруване, В. Изпарение, Г. Прецеждане. Изпращам ви верния отговор. Отговор В. Ако някой е сгрешил в тетрадката и е написал, да си коригира и да напише верен отговор В. Задача 5. Коя от изброените смеси може да се раздели с филтруване? А. Смес от сол и захар, Б. Смес от вода и пясък, В. Смес от вода и спирт, Г. Газова смес от кислород, азот. Изпращам ви верния отговор. Отговор Б. Вода и пясък. Задача 6. С делителна фуния можем да разделим смес от А. Нефт и вода, Б. Захар и вода, В. Сол и пипер, Г. Вода и пясък.
Иво е вдигнал ръка, да пробваме да каже Иво. Да, Иво? Аз си бях изключил микрофона. Да, ето сега е включен микрофонът ти. Мисля, че с захар и вода ще може да ги разделим. На 6-тия въпрос ли? Да. Я го виж. Това е нефт и вода, както олиото и водата. Тези течности не се смесват и могат да се разделят с делителна химия. Добре, пиша отдолу верния отговор. Така, задача 7. Коя е правилната последователност от методи, чрез които можем да получим сол от смес на сол и пясък? Огледайте отговорите и ми напишете вярната буквичка. Верният отговор е А. Разтваряне във вода, филтруване и изпарение. Задача 8. Коя е основната причина да определяме въглеродния диоксид като замърсител на въздуха? Отговор В. Натрупването му във въздуха засилва парниковия ефект. Задача 9. В кой ред са изброени само газове, които са замърсители на въздуха? Верен отговор Б. Азотен диоксид, въглероден оксид и озон. Сега, искам да ви кажа, че може би ще ни изключи програмата, защото е и 29, пишеше до и 30. Ако ни изключи, да знаете, че това е причината за прекъсването. И ще продължим утре от 1 часа. Така продължавам с задачата. Задача 10. За да се подобри качеството на горенето, трябва да се използва въздух, обогатен на Кислород. Чухте? Добре. Отговор В. Кислород. Задача 11. Измерванията показват, че през последните десетилетия съдържанието на въглероден диоксид в атмосферата Да, виждам верни отговори в чата. Подточка В. Да, то нямаше как да е Г. Госпожо, то нали нямаше как да е Г, защото растенията се хранят с въглероден диоксид. Така е. Постепенно нараства. Задача 12. Какви организми се използват за пречистване на отпадъчните води? Насекоми, гъби, водорасли, бактерии. Верен отговор. Момент само. Видяхте ли го верния отговор? Да. Да, верен отговор Г.
Госпожо, това беше някъде към 21-ви урок. Точно така. Задача 13. Извинявайте, нещо ми стана на гърлото. Задача 13. В какво се изразява температурната аномалия на водата? Диктувам ви отговора. При охлаждане след 4 градуса по Целзий тя се разширява вместо да се свива. И остана последна задача. Задача 14. Майя и Сашо изследват колко грама от веществото син камък може да се разтвори в 100 грама вода при различни температури. Техните резултати са показани на графиката. Един от резултатите е грешен. Оградете го с кръгче. Добре. Свържете останалите точки с линия, с моливче. Добре. Използвайте графиката и поправете грешното измерване. Запишете правилната стойност на масата. Ивайло, можеш ли да отговориш колко грама е? Ивайла? Госпожо, коя Ивайла? Ти. Госпожо, аз не мога да разбера точно как. Не толкова, колкото да разбера отговора. Искам да видя дали ме чуваш, защото съм натиснала върху твоята картинка. Госпожо, аз ви чувам. Чуваш ме. Загради ли се с кръгче тази точка червена, която е извън линията? Да. Така. Виж Да, това е 40. Виж колко показва там. Долу на хоризонталата на графиката. Госпожо, къде казахте, че не ви разбрах? На графиката гледаш. Грешната точка е извън графиката. И виж колко грама трябва да бъде. Като си свързала с линийка всички останали. Мисля, че 40 горе-долу. Точно така, 40 грама. Виждаш го. Да, добре. Включвам на всички микрофоните. Чуваме ли се всички? Да. Това беше теста. Добре ли се чувствате? Да. Тестът е решен. Имате ли въпроси? Не. Добре. Следете си днешната програма. Ако някой от колегите пак ви изпрати покана в Zoom или в Skype. Госпожо, те май не са я изкарали тази програма, защото аз не можах да я намеря за днешната програма. Така ли? Ето само по математика ни. Само по математика знам, че ще бъдем от 2,20. Да, тя го написа госпожата. Да, написа го. Само, че
Ивет, може би на разпределения в школоя има. Не съм сигурна. На здраве! На здраве! Чакайте. Благодаря. Значи в момента 20 деца от класа сте на линия, 6 ги няма. Госпожо Пепи, допреди малко ми звънеше с Viber. Пепи. Стефани, мисля, че не е тук. И Майя. Стефи, излезе госпожо Софи. Да. Правихме теста. Ако откриете кой в момента отсъства, можете да се свържете с него и да му кажете за утре по същото време, по същия начин да се видим. Госпожо Катя и Стефани, тези са в групата на... Да. До сега бяха в разговора, но излязоха, докато правихме теста. Добре. Може би в някои от следващите дни ще се съберем целия клас. Да, сигурно. Вайло, стига си тази камера. Добре. Оставям ви и ви пожелавам хубав ден до утре. До утре, госпожо. Почиваме. Виждане, госпожо. Довиждане. Довиждане. Чао. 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 Бай.